Много се радвам, че имаме възможност да присъстваме на това поредно, четвърто всъщност издание на Националния форум Литературно Търново, който тази година, както разбрахте, е посветен на 170 години от рождението на Иван Петков Славейков, бащиния следовник, първородният син на Петко Рачов Славейков. Уважаеми гости, скъпи съграждани, скъпи ученици, изключително съм доволна и удовлетворена от възможността от името на настоятелството на Народно читалище Надежда 1869 да ви приветствам с този пореден четвърти национален литературен форум, посветен на поети и писатели, свързали своя житейски път и творчество с Старопрестолно Велико Търново. Благодаря за вашето присъствие и се надявам в този салон, където са съпровеждали 3 велики народни събрания, да възстановим и усетим българския дух, пребивавал през вековете и съхранен от нашите книжовници, какъвто е и Иван Славейков. Днес с този литературен форум ние честваме 170 години от неговото рождение. Вярвам, че по време на форума ще обогатим своите знания и история, ще чуем интересни факти от живота на Иван Славейков и въобще за живота на една фамилия, която е дала много държавници, литератори, писатели, какъвто е родът Славейкови. С тези думи откривам нашия литературен форум Литературно Търново и започваме по програмата, както са лекторите записани в нашия ред. Благодаря от сърце и очаквам вашето активно участие и въпроси към лекторите. Откривам. Библия, или която е най-известна като Славейкова Библия, една интересна изложба, част от която вие можете да видите и видяхте отвън, но по-голямата от нея отсъства. Тази изложба е свързана с едно велико дело, което извършва големият Петко Славейков. Той редактира Библията, защото в онези времена в България Божието Слово се е предавало или на гръцки език, или на остарелия, така наречен тогава църковно-славянски език, това е старият български език. На сън я виждам преродена, свободна в турната напред. Уви, от вирус повалена, родината душа бере. С небе помътено, излишна, топи се милата безвик и няма кой да й предпише магичен антибиотик. Не вият в нейната посока линейките. По навик стар, от всякъде на место доктор, на помощ пращат и гробар. Но твърде рано е за гроба. Напразно гарвани кръжат. Си умруче в нейната отроба, пак някой блъска, търси път. И вместо да скинти за милост, тя с гръд раздрана, в кръв и пот, напряга сетните си сили да се повтори друг живот. Не като днес, болнава, боса. И не в живот за срам и мъст, а в горд живот, през който носи
с надежда своя вечен кръст. Носете с надежда кръста си, млади хора, вярвайте, че България ще превърне. Благодаря ви. Иван Славейков има съществен принос за основаването и популяризирането и определеното на главните насоки за развитие на Тревенското читалище Трудолюбие, което се утвърждава като трайна културна институция и средище на духовен, а последствие и на политически живот. Интересното е, че включително Симеон Радев, който има една много остра характеристика, много успитана, много остра характеристика за Иван Славейков, всъщност той го признава. Казва, че пише на чист и правилен език. И това отношение към езика си личи вероятно в преводите му, но аз с тях не съм запозната, но се личи в тази рецензия, която прави на превода на Трифонов, превода на Хамлет. Там той се занимава с множествено число на съществителните, с форми на глаголи и така нататък, което показва така интерес към детайла и отношение към всички равнища на езика. Тоест наистина отношението на филолог. Благодаря за поканата на организаторите. Моят доклад е много по-различен и представя една друга гледна точка. Съхранената памет за Петко Славейков и за неговите деца, което е неизменно да се върнем към родоначалника. При нас